Лука Кримски е бил велик хирург. Лековал е безплатно своите пациенти, които са нямали възможност да си позволят лечение по финансови причини. Светецът е прекарал 11 години от живота си по затвори заради това, че е изповядвал православието. По онзи смисъл, в който той е живял, той е бил престъпник. Но той е следвал законите на Бога, а не човешките закони. Именно тези закони, се надявам, лишените от свобода да почерпят пример от свети Лука. Филма показва и разтърсващи истории и преживявания на познавалите лично светеца и почувствалите помощта му. Пред лишените от свобода, отец Йордан Карагеоргиев подчерта, че се надява прожекцията да е повод за размисъл и добър пример. Филма аз съм гледал няколко пъти и наистина си има своите така спасителни и нравствени послания. Ние имаме нужда от примери, имаме нужда от духовност. Главното в живота е винаги да се прави добро на хората. Ако не можеш да направиш голямо добро, направи поне малко. Това послание на света Лука Кримски отправи на срещата в затвора днес авторът на филма.